За тях. Клипче ли ще бъдеш? Подрома голяма зима. И миналата вечер гледах. Много ти хубаво зелето. Да. Свършва Не докарам. запасите на петрол, свършва подземната богатство. За разлика от кетата. Накисало на всичко докарам. 2015 година цената на бензина и на нафтата може да достигне, няма може, от 17 до 20 лева. Аз такива научни не им вярвам да се опитват да познават, когато не могат да преценят, че у нас година или преди 3 години ние бяхме или 20. Пък у нас студия, не на седмица. Да. И Само не взехте разъм без Ама няма, тото и ти от Когато ти да си чул още, как си жил да си чул да са затворили един каптаж, който свършва на нафта. Не говорим ден така, че не се разсъюз. Съюза затвориха много. Те имат пломбиране за бъдещи времена, но няма защото е свършен затворен. Няма така. Източени